Асен Василев активира план „Бедност за България“. Асен Василев е опитал да вкара всяко българско семейство в небивала бедност с абсурдни промени в енергетиката, според което народът трябва да излезе на свободния пазар и сам да си купува ток на пазарни цени. Грозният план на хасковския гений разкриха депутатите от „Има такъв народ“ Павела Митова и Тошко Йорданов в ефира на телевизия 7/8. План „Бедност за България“ дори е вкаран от ППДБ в плана за възстановяване и устойчивост, т.е. или го приемаме, или няма да видим пари от Европейската комисия. Очакваният ефект – масово обедняване, драстично увеличаване на сметките за ток, борсови спекулации, рязко забогатяване на определени енергийни дружества за сметка на обикновения българин. Гнусна схема е била планирана като цяло за българската енергетика с приемането на убийственото намаляване с 40% на въглеродните емисии, което означава България да загуби тецовете си и от производител да се превърнем във вносител на ток. Мръсните схеми на ППДБ бяха спрени от „Има такъв народ“. Дано и в следващия парламент има кой да блокира мръсотиите на подмяната.